шанс. Червеите са шампиони. Най-добрият украински отбор. Не виждам облачко. Да изчакаме да свърши мача. Случайно да сте виждали едно русо слабо козле? Едно такова прилича на ангел и носи камера. Да си вървим. Ей, вие новите, айде по-живо, грабвайте метлите, че искам да се прибера вкъщи преди шоуто, хайде! Извинете, но ни бъркате с някого. Да, бе, дрън. И друг път съм ги чувала тия. Друг път нищо не сме ви казвали. Хайде, не ми се обяснявай, айде живо! Голямо закъснение пристигне пътническия влак от вълшебната гора на Кара Градска. На посрещачите благодарим за търпението. Господин Вълк! Нежно перце. Какво правиш тук? Да не се е случило нещо. Ще ви обясня, само не казвайте на мама. Да вървим. По пътя ще ми разкажеш всичко. Какво? Не си ли виждал екологичен транспорт? Тук е чудесно. Има толкова много тузари. Познавате ли ги? Няколко сезона писах за тях, но вече нямам време с тези деца. Ах, вие сте най-очарователната майка, която познавам. В този град нищо интересно не се случва. Не съм толкова сигурен.